Thank you.
Noi dai dati sta torta. Va a pensare tu? Va. Ugnami po' nas. Sto tien. Не на крака. Значи последния завод трябва да се го прави, знаеш. Аха. Без последния завод. Ами на мен се това, че много ниско дойдох в един момент и... А снима ли? Да, да, как? Да, да. Да, да.